Старите къщи са като старите хора. Приведени от тежестта на времето и спомените, скътали дълбоко в душата си смях и сълзи, радост и скръб, те безмълвно и скръбно долавят шепота на годините, които прошумяват край тях. Нощем се будят от писъка на бездомния вятър, който свири в комините, а денем, изтръпнали от очакване, се вслушват в стъпките на отминаващите делници и празници. Те помнят венчавки и повратки, сватби и кръщенета, имени дни и сборове. Между зимата и пролетта, между мрака и светлината, идва празникът сирни заговизни, понесъл най-благородната мисия – да поискаш прошка и да дадеш прошка не само на тези, които обичаш, но и враговете си. И младите трябва да почитат кръстниците и да им целунат ръка, прошка да им поискат. Кръстник! Кръстник! О, добре сте дошли! Добре дошъл. Добре дошла, Мабулка. Какво се зачервила страните така? А, Гошто? Добре дошъл. Браво, той е много пораснал, бе. Хайде, заповядайте сега. Влизайте вътре. Хайде, Булка, гости идат. Хайде, заповядайте. Да целувате ръка на кръстницата. Добре дошли. Така. Хайде, добре дошли, заповядайте. Заповядайте. Хайде. В късния следобед на свечеряване цялото семейство излиза на пътя или на мегдана, където вече мъжете са направили олилията. Там се е събрала цялата махала в радостно очакване на запалването й. Но никой не бърза с паленето, защото най-добре е за тези, които последни запалят своята олилия. Затова зорко се е следяло да не би да се промъкне някой от друга махала и да запали чуждата олилия. Стремежът и на Търновска махала, и на Черковна, и на Украйна, и на Теке Маалеси, и на Цаци Маалеси, и на Кълдаръм Маалеси е бил еднин и същ, последни да запалят своите огньове. По средата е големият огън. Върху забит в земята кол е поставен кош, пълен с слама и цървичак. Мъжете гърмят с пушка, за да оплашат и прогонят злите сили, а всички се улавят на хорото и пеят песента да расте жито, ръж и коноп. Ой, стопани, млад стопани, помоли се ти за дъжд, да поникне буйна ръж. Ой, стопани, млад стопани, хайде холън хоп, нек да никне злат коноп, да го бръскат малки моми, да го тъкат млади булки, да ушият пъстри люлки, да си люлеят първа рожба. Хайде холън хоп, нек да никне злат коноп. Идва вечерта и всички се прибират по домовете. Софрата е сложена, започва прощаването. По-младите целуват ръка на по-възрастните, децата играят на орехи, а останалите очакват най-вълнуващия момент от амкането. Конопения конец вече е закачен на гвоздя на тавана или е завързан за края на точилката, а на другия край се поставя яйцето и халвата. Най-възрастният човек от семейството започва да върти халвата около всички, насядали в кръг около софрата. Никой няма право да се служи с ръце, те се поставят зад гърба. Халвата и яйцето трябва да се уловят само с уста. Настъпва весела суматоха и смях. И тогава се излъчва победителя. Той е награден с похвали и пожелания за здраве и късмет. Конопеният конец се запалва, за да се види докъде ще пораснат конопите, а после саждите се събират в ръка и се мажат членовете на семейството, за да бягат злите сили от тях и да вървят в горите и в реките. От утре започва Великият пост. Време за молитва.
опрощение и пречистване не само физическо, но и духовно, за да може всеки християнин да посрещне възкресението на нашия Бог и Спасител Исус Христос с чиста душа и добри дела. И както възкръсва природата, така да възкръсне и надеждата за по-добър свят и по-добри хора.